И здравейте, аз съм Кико. Отдавна не имам клип, да, зная, но днес ще си завършим с най-смешните клипове. Да пусна на пауза. Хора, започваме, но аз мисля да го напиша. Такова потърсих дали ще го има и да, ето го. И ако се засмея 3 пъти, аз нямам камера, ама все пак. Хора, ако знаете какво е това, така съм в него, по него. Джефи. Оу, шит! Това беше гадно. The bottle flick. Край с тебе. Бай. Оу, шит! Хора, загубих. Я чакайте малко. Окей. Окей. Няма нищо смешно в той. Кой е? Я не ми се оправдявай! Ей! Махайте се! Това е фен! Нестабилен стол. Това не беше смешно, а болезнено. И това не е смешно, а болезнено. Каквото и да е. Каквото и да е това, може би е гадно. О, Аркей! На отира съса. О, шит! О, гадост! Това беше гадно. Утка му гадно се разплёка. Ауч! iPhone шар. Добре, един път се насмях. Ла. О, шит. Това е страшното, не е смешно. Това е страшното. Не знам. О! Как се... О, сили. Трябваше някой да му каже.
Достатъчно съм висок да те ритна в лице. О, как му го заби! Чал! Помощ! Притнах! И пак ще го правя. Помощ! Това е извънземно. Някой дръпна въжето. Гора. Не разбирам. Окей, още един. Хора, намерих още един. Добре, това не е смешно, ами брутално гадно. О, не. Еленчето мила. Да. Лю. Рибата. Рибата. Или рак. Къде са гръм вода? О, това поне не... Това мисля, че поне не е в истинско възприятие. О май гад. Еленчето се преби. Джон Сина на скейтборд. Учител. Какво? И пробва Ика. Грешка. Опитай пак. Чакай. Къде е учител? Учител бе, Кришчо. О, ти дете да го прави. Ти де са преби. Аз не виждам. Ето какво. Къде е игуана? Какво? Игуала. Айде игуана. Къде е игуаната? Игуана. Къде е игуана? Си. Опитай пак. Къде е игуана? Игуаната къде е? Браво. Къде е игуана? Еленчето. Вярно. Къде е штука? Штуката къде е? Това беше объркващо. Double penetration. Още. Хора, хито. Ще го лайкна. Хляб. Те беше много яка. Хляба натисни. Вярно. Къде е буквата Р? Рибата. Имам рожа. Приби човека, бе. Тук къде кара, бе? То с колата къде кара? А те ротара ако прави. Защо че не го е? Ама те ретарда. Ето го, някакъв, който кара по... Ето го, бялата кола. Ема те не как се кара. Пак тук с мотор, че... Гледай го, къде излиза. Ева. Покажи се. Да. Докажи се.
Шит. Някакъв дебелак има там. Където бута друг дебелак и той пада по най-тъпия начин. И двамата дебелаци паднаха. Ми хора, и след малко ще приключа клипа. Колко има? Гълъбчето е рип. Ами, какво правиш? Не си го правил. Ти направил. Nice lie. Сатаното. Не сатана. And our hard work. So, in conclusion, I'm going to be taking you through the Children's Park being the first stage, second stage rocks. Престъпник. Ама, о! Какво правиш? Ми хора, това ще е всичко с този клип. Надявам се да ви харесал клипа. Ако ви е харесал, палци нагоре и ако не сте се абонирали, абонирайте се камката или как беше, забравих. Давайте всичко, моля се.